Здравейте! Както казах, ще използваме естествени материали за нашите проекти и макети. В момента се намираме в местността Катарино, град Разлог. И това са скалите, които ние ще използваме за направата на нашите макети. Както виждате, това са естествено оголени скали и ние ще използваме отчупени парчета от ерозията. Ние няма да разрушаваме и няма да правиме нередни неща. Ето това са парчетата, естествено отчупили се, които ние ще използваме. Освен това, както виждате, се намираме в Борова гора и съответно ще използваме шишарките от тази гора. Ето, от тези шишарки ние ще изправиме нашите покриви, където ще имитираме керемиди. Стари турски керемиди. А камъните, ще видите в процеса, ще бъдат използвани като естествена зидария. Благодаря ви.